Стартът на предизборната кампания за парламентарните избори ще започне на 5 март. Това реши Централната избирателна комисия на последното си заседание. Кампанията ще продължи 29 дни и ще завърши в 0 часа на 2 април. Комисията прие основните правила, по които тя ще се води. Както и досега, задължително условие е агитацията да бъде на български. Кандидатите за народни представители и партиите, коалициите и инициативните комитети, които са регистрирали кандидати, ще имат право на еднакъв достъп до необходимата им информация. Заради припровеждането на предизборните събрания ще отговарят организаторите и МВР, като по време на тях ще бъдат спазвани всички противоепидемични мерки.